Извинявайте, бихте ли ни отговорили дали сте доволен? За доволен, гордо, не съм чак толкова да бъда доволен. От какво най-много не сте доволен? От какво? Няма работа нашия край, а пък сме дошли тук в София да работим. А от какво най-много сте доволен? От най-много съм доволен обаче, че съм жив и здрав. Много ви благодаря. Доволен ли сте? Смисъл? Ами, От телевизията? не. По принцип. От живота? Съм доволен съм. А от какво най-много сте доволен? По принцип. Не знам, не ми пука за нещо. Де. А от какво не сте доволен? От какво не съм доволен? От повишението на бензина. Много ви благодаря. Вие доволен ли сте? Да. А от какво най-много сте доволен? Изобщо от живота. А от какво не сте доволен? Няма такова нещо да правим. От всичко сте доволен? Да. Много. Лошо да е. Много ви благодаря. Доволен ли сте от живота? Може да се каже, че да. А от какво не сте доволни? Ами от много работи, от начина на живот, от заплащане, от безработица и така нататък. А от какво най-много сте доволни? Доволна съм, че имам семейство, че имам деца. Много ви благодаря. Моля. От интернет телевизия. Не, по принцип. От какво? От всичко. Не зависи какво да работи. А от какво не сте доволен? Не съм доволен от... Кажем от начина на живота. А от какво сте доволен най-много? Ами, какво съм най-доволен? От семейството, Много ви благодаря. приятелите, роднините и така нататък. Много ви благодаря. На телевизия. Мога ли да ви питам нещо за на интернет телевизия? Доволен ли? Много. А от какво най-много си доволен? Не, няма нужда да ставаш. По-най-много съм доволен. Равенство, братство и други такива идеали. Да знам. А от какво не си доволен? Политиката в България, матурата, това, че трябва да дам много пари за образование, това, че нямаме прият хубав университет, още това. Много доволен ли си? Разбира се. От какво най-много си доволен? И от какво ли не. И като цяло от всичко. А от какво не си доволен? От матурите. И от задръстванията. Много ти благодаря. Доволна ли си? Доволна? Да. От какво си доволен? От всичко. А от какво не си доволен? Най-вече матурите дано и аз като стана 12 клас да няма матури. Много ти благодаря. Нищо. Доволен ли? Всичко е скапано целия живот. Не бе, доволен. От какво Върши училище сега, а други ден ми е баба. А от какво най-много си доволен? Много съм доволен. Доволен ли? По-скоро какво не съм доволен? Защо от какво не си доволен тогава? Той, че се спомня матури и така нататък. Скапания живот в България, примерно. Много ти благодаря.